Кораб украшение на един остров, спасява се са петима симпатяги, острова райски, банани, портокали, абе кеф, живели си 4-5 месеца ядене на корем, лудница. Обаче по едно време им се домандрасало и сега чудили се какво да правят и фанали една горила и почнали сега да тегла чоп кой ще я мандраса пръв. И сега на тоя къде му се паднал да я мандраса, казава бе момчета, искам само е това чувалче да го сложите на главата, що е много грозно да не я гледам. Викай да й държите ръцете да не ме издере по гърба, че ще стане беля. И фанали са тия сложили чувалчето на главата, почнали да я държат за ръцете, легнала по гръб, ония почнал да я опъва. Тя почнала да се върти зверски, пени движение като на родело и по едно време тоя наше почнал да вика сваляйте, сваляйте и тия, вобе да те свалям от горилата ли? Той казал, не бе, сваляйте чувалчето, искам да си я целувам, бе.